Големият православен храм на България изпитва постоянно недостиг на средства. Както не е и за вярване, че точно патриаршеската катедрала, в която поне веднъж месечно служат всички български митрополити, в която на година влизат десетки чуждестранни делегации, коя от коя с по-висок ранг, катедралата, която е символ не само на българската църква, но и на цяла България, точно тази катедрала има за свой най-щедър дарител един беден старец. Не ви се вярваше, и то не е за вярване, но най-щедрият дарител е дядо Добре, този, който всички го познават, е облечен в национална носия и който прави поклон пред всеки го. И точно този дядо Добре миналата година чисто и просто дарява на църквата ни 35 000 700 лева. Ето ги тук са. Той. Човек като познава дядо Добре, ще каже, не е възможно това нещо. Ето, той е толкова беден и скромен човек. Това ви държа тук документите. И това е най-големото дарение, което е от десетки години тук, за този храм. Чудих се къде да открия дядо Добре, за да го снимам. И ето, че само след час той тихичко влезе в храма, за да се посвети на мълчаливия си подвиг. Мнозина го смятат за просек. А всъщност този 96 годишен дядо с пенсия от 160 лева, всеки ден, когато не вали, идва от своето село Байлово в столицата, за да събира стотинка по стотинка и левче по левче. Но никога за себе си. Един човек, който ден след ден идва от къщи на десетки километри тука и проси от хората и се кланя на хората и събира къде е по стотинка, къде е по лев, къде е по два, и той ни дари 35 700. Убеден съм, че мнозина софиянци са виждали дядо Добре да стои край вратите на един или друг столичен храм. Така година след година с чашка в ръка той е събирал средствата и ги е давал на своя позната, за да ги внася в банка. Най-напред помага за възстановяването на Елешнишкия манастир. После през май миналата година отишъл при служителя, който отговаря за финансите на св. Александър Невски, и му казал само: ела да ти дам пари за църквата. Когато попитах дядо Добре защо ги е дал точно на този храм, той простичко обясни. Събираме до манастир. До манастири, градим манастири, отправени, възстановяваме, много и неправо имаме. Възстановяваме, изпаднали си такива, деката, декане, талишини, така изпаднали и никой не лози. И че имат нужда да бърдигане, да поправим и така да поправим. Напразно търсих да зърна в квитанциите името на някой прословут нашенски бизнесмен или грамогласен политик, който да е дарил нещичко на патриаршеската катедрала. Но не би. Нямаше такива имена. Името на дядо Добре от Байлово и сумата, която беше дарил, плющеше като шамар върху всички тях. Уядени, самодоволни, самозабравили се. С фалшивите си благотворителни кампании, иначе перфектно пресметнати като изгоден пиар. Докъде се е докарало обществото ни, що ме стигнало до там? Най-щедрият дарител от всички нас да се окаже един грохнал и беден старец. И когато след време църквата ни призове да дадем своята лепта, за да се възстанови благолепието на патриаршеската ни катедрала, не се оправдавайте, че няма как да помогнете. Защото дядо Добре от Байлово всеки ден ни показва, че това е възможно и без много шум. Безмолвният Христов воин, който посреща всеки с поклон и изпраща с думите: радвай се в Господа. Странник света или истински жив светец, който дори не забелязваме.